Стане да подавали помеш друг другото. Попитаха едни бежанци, защо бягат от Турция и защо искат да стигнат до България. Имате желание да останат тук. Те казаха, ако имате желание да останат в България, въобще нямаше да мръднем от Турция. Това ли беше целта? Оптимистично това за край. Еми какво да е, нали говорихме за подчинение все пак и тази книга не завършва оптимистично. Главният герой напуска Париж със страх. Добре, тогава да останем на музикално оптимистична вълна, ти предлагам. Добре, съгласен съм. Бог се радвам.